Очакванията са времето през втората половина на август да бъде по-горещо от обичайното, като най-големи ще бъдат положителните аномалии в източните и югоизточните части от страната. За разлика от температурите, количеството на валежите в по-голямата част от страната, с изключение на северозападните райони, ще бъде под нормата. През следващите 4-5 дни времето ще бъде много горещо, с температури в равнините до около 38-39 градуса. По Черноморието високите максимални температури ще бъдат в комбинация с голяма влажност на въздуха и необичайно висока за нашето крайбрежие температура на морската вода. На фона на горещото и предимно слънчево време не са изключени локални превалявания и гръмотевици, главно в планинските райони. Условия за по-значителни увеличения на облачността, валежи, придружени от гръмотевици и относително понижение на температурите ще има в средата на следващата седмица, като тези процеси ще бъдат по-добре изразени в Западна България. През повечето дни от третото десетдневие на август ще преобладава сухо, предимно слънчево време с температури близки и по-високи от обичайните за сезона. Дъжд и гръмотевици ще има в отделни дни и то локални, по-характерни за западните и планинските райони от страната. По Черноморието и в югоизточна България вероятността за валежи е много малка.